Здравейте и добре дошли в моят канал. Аз съм Симона и днешното видео ще бъде продължение на първа част от влога от Турция. Това реално е втора част, тъй като първата част просто стана много дълго и затова реших да го разделя на две части. Като надявам се първата част да ви е била интересна, полезна и забавна. При това, разбира се, не забравяйте да се абонирате за моят канал, да натиснете камбанката, за да получавате всеки път известия, когато кача ново видео, да харесате видеото, да оставите коментар отдолу и да ме последвате в моят Instagram. Ето тук ще го оставя и отдолу ще има линк в описанието към него. Надявам се тази част да ви е интересна и да продължавате да гледате. Добро утро, ден 3. Преди малко бяхме на закуска, но не съм я снимала, тъй като беше същата като вчера. Така че сметнах, че няма смисъл да ви снимам втори ден една и съща закуска и да пълна видеото с едни и същи кадри. Аз съм оправена в момента, часът 11. Накадрих си косата малко. Тя след малко вече ще бъде паднала, т.е. тези кадрици няма да се задържат. Но все пак да видите. Кадрих я с преста си за изправяне. Включвам се, за да ви кажа, че сега излизаме. Ще се возим днес с корабче по Босфора. Мислим да отидем до края, който край мисля, че са три острова. И съответно да се върнем после по тъмно, което означава, че може би ще ни отнеме цял ден това корабче. И да, ще видите кадри от него, ще снимам някакви интересни неща, ако има, а то ще има със сигурност. Пожелавам ви добро утро, т.е. включвам се с добро утро и ви оставям да гледате останалата част от видеото. Аз мисля, че някъде изпоменах по-напред в видеото, че за информация, за цени, къде сме ходили, колко е струвало, нали, като храна и като такси, или ще оставям някъде по екрана, докато виждате самите кадри, или отдолу ще има описание под видеото. Ако не забравя и ако не остане време с Георги, ще снимам и едно крайно видео с повече информация, тъй като той е малко по-запознат от мене. Сега тръгваме, защото вече 11 часа тук в Турция, в България трябва да е 10, но това за вас няма значение колко часа. Аз съм облечена в черно, в смисъл с черно наполу съм, черен кожен клин съм от Zara, ще се облича едно жълто яке от Answear. Не знам дали сте видяли все още клипа с нови придобивки, ако не сте, ще го видите след това видео, след този влог, така че да, от вчера мисля, че не съм ви снимала туалета, с който бях облечена, но или ще оставя снимка някъде, т.е. или съм оставила снимка някъде да видите все пак, или някъде в някое видео ще ме видите. Но това пак не мисля, че кой знае от какво голямо значение. Надявам се и видеото да ви е интересно за към момента. Ще има още интересни неща по-нататък. Опитвам се максимално да снимам всякакви неща, които видя, които смятам, че са интересни за мен и за вас, тъй като все пак и за мен ще си остане някакъв спомен това видео. Това е за сега. Вече тръгваме и отиваме да видим как ще, откъде и как ще си купим билети за корабчето, какви билети ще си вземем и къде ще ходим днес. We'll be right back.
Down, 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 down
Добро утро, ден четвърти. Аз съм се оправила, както може да видите. Излизаме, часът е 10:30, мисля, турско време. И днес не е последния пълен ден, в който имаме време да обикаляме и да разглеждаме някакви работи, тъй като утре си заминаваме и трябва до обяд да освободим хотела. Така че, да, включвам се да ви кажа добро утро и да излизам, тъй като отново закъсняваме. Времето минава много бързо и нямаме почти никакво време да гледаме каквото и да е било. Аз съм пак накадрена, но до след малко. Това ми е туалета за днес. Розова бужа, кожно яки, дънкова шапка като дънките ми. И съм с черни кубинки от едно видео, което или сте видяли, или трябва да видите за нови придобивки.
Сега ще тестваме кестени. Те за да мога да хвана вече ката. Беби, я хвани. Чакай си. Да. Това пари обаче. Много пари това. О, това пари. Ще трябва след малко да го стрим. На кой има вкус? Какъв вкус няма? Хартия. Суха на картоф. Е. Сухо е като хляб с картоф. Смесен хляб с картоф. Сухо. Има вкус на изгоряло и на... Ноган. Хоров картоф. Да. Аз сега взимам преди пакет като мариновани бяха в едни такова. Между картоф и нещо друго. Пробвай, може да хареса. Не. Да, самата ме миризма е много. Днес вече сме ден 5 и си оправяхме багажа, тъй като трябва след малко да освободим хотела. Отиваме да занесем багажа към колата на паркинг. И може би след това ще отидем някъде, все още не знаем, тъй като все пак трябва и да пътуваме после към България, към Ловеч. Трябва да си отидем и след това неделя да пътуваме към Варна, тъй като трябва да си вземем кучетата обратно. И да, аз днес съм облечена с една черна блуза, с дънки и ще си сложа една връхна дреха, която ми е от Remix. Ако сте гледали видеото, сигурно знаете. Ако не сте, ето тук ще оставя линк към видеото. Днес е последния ден, петия ден, в който сме в Инстабул и вече трябва да си ходим. И ми се тръгва, но такъв е живота. Се включиш ли да кажеш нещо последно на хората? Аз си обличам официални анцук и тениска. Да, аз после ще трябва да съм по-облеко. Чакай, че някой чука. После ще трябва да се преоблека, защото така не мога да пътувам толкова много часове. И ще трябва да си махна крема в колата, тъй като се кремирах. Не знам защо. И така, ако има още нещо интересно, ще снимам.
вчера пак са 6. Влак станцията. Да, да е. Делта планер. Да се не приземиш в някоя къща. Дали още? Гледай горе. Не, самото тяло го завъртиш. Не става. Добре. Сега ще видим, то сигурно ще върна. Получи. Само се върле. Може ли да се спи малко? Да, напред, да. Да играят.
сега се включваме, вече сме си във Варна и мина... Колко време е минало, както бяхме в Турция? Може би 2-3 седмици. Как седмици и нещо? 2-3 седмици. Ми, ние бяхме там от 14 до 18 на 2 седмици и малко е ти. Да, няма значение точно колко седмици са минали. Казах ви някъде в някое от видеото, може би първа част, може във втора да съм го казала, че с Георги накрая ще заснемем една част, в която обясняваме по-подробно за такси, за абсолютно всичко. Така че сега сме тук да ви обясним няколко неща. Написала съм си ги на телефона. Така, първото нещо, с което започваме, което съм написала, е път и колко време горе-долу ни от него. Аз не знам дали е станало ясно някъде в влога, но ние се прибрахме от Варна до Ловеч. И след 2 дена от Ловеч тръгнахме съответно за Турция и Истанбул. Тоест километрите са от Ловеч до Истанбул. Горе-долу колко километра са? Колко са неподготвени? Така малко видеото прекъсна, че телефона ми звънна. Документирахме за пътя и колко време горе-долу ни е излязло от Ловеч до Истанбул, тъй като ние директно пътувахме. По навигация го дава 7 часа без 10 минути, реално бяха повече. Тръгнахме около 3 часа през нощта, даже 4. 4. На границата бяхме около 8, може би. Тъй като около Ямбол правят ремонт и на места ни прекара през такива пътища, където нямаше асфалт, буквално. И там загубихме около час, час и половина. И общо взето са около 530 км долу-горе. Имайте в прави, че нашата навигация поне ни прекарваше постоянно по някакви пътища, които или са в ремонт, или са примерно задръстени улици, по които не можем да минаваме, забранени улици, не задръстени. То не е толкова от навигацията, колкото от това, че може би бяха затворени част, специално в Турция. Част от пътищата може би бяха затворени заради атентата и не можеше да се кара по тях. И самата офлайн навигация не може толкова бързо да преизчисли. Реално като закъснееш с около 100 метра, примерно, докато ти преизчисли, вече ти си пропуснал отбивката или се завил там, където не трябва. И един път в Истанбул се връщахме около 15 км, може би, за да се върнем пак на тази магистрала, като влиза в града. Но да, общо взето и в България доста загубихме. Да, имайте предвид, че ние отидохме точно, мисля, че на следващия ден беше след бомбата. Да, понеделник, като ние трябваше да пътуваме неделя през нощта, те неделя през деня. По-скоро след атентата. Бяха направили атентата и се зачудихме като цял деля тръгваме. Поне аз ден. Аз не съм се чудила, защото аз не знаех къде отивам, да, така или иначе. Но да, горе-долу ние пътувахме от 4 часа, нали, тръгнахме през нощта, горе-долу до 2.30 и бяхме в колата. 2.30 бяхме в хотела. Горе-долу, да. Като се има предвид, че те са 1 час назад. Реално е 3.30. Да, може и така да е. Що аз си бях гледала на телефон. Почти 12 часа. Да, горе-долу и хубавото е, че ние на границата за влизане не чакахме почти изобщо. Ние бяхме единствена кола реално на влизане, да, в Турция. Преди нас имаше автобус или нещо от този сорт, но те и така да не са от друго място минава, така че ние бяхме единствена кола. Да, малко на връщане почакахме повече, може би половин час. На връщане около час някъде минахме, да. Наобрат, да. Имаше доста коли, но все пак избрахме деня петък да се приберем, за да не е в неделя, защото в неделя със сигурност ще е лудница, но пак час е окей. Да, ме преживява се. Така, другото, което е, съм написала маршрут, може би откъде сме минали. Ние минахме през Ямбол, Елхово, Стара Загора, защото това е по-удобно, нали, през прохода на републиката, за да излезем от Лесово. През Лесово, за да може евентуално да се качим на магистралата директно след Одрин, но тъй като бях вече пуснал офлайн навигацията и не бях избрал да ми показва платени пътища, минахме и в Одрин, както сте видяли в първото видео. Разбрахме, че сме в Одрин, може би на изхода,
като видяхме вече табелите в Истанбул, нали, за магистралата, и там вече може би осъзнахме, че ние ни насочва по път, който не е платен, няма такси. И там вече завихме за магистралата и скачихме и вече видях защо реално сме минали през Одрин. Да, ти реално спомена, че си избрал платени или неплатени пътища? По навигацията по дефолт беше на да избира неплатени пътища. А какво значи не има за неплатените и платените? Защото има разлика в маршрутите. В смисъл, ако избереш другия път, няма да минеш там, където ние минахме да си купим тази винетка, която е за пътищата, ами да кара по някакъв друг стар път, който върви, не е магистрала. Тоест ние сме минали по платения път. Да, който е магистрала, в повечето пъти е 4 или 5 или 6 ленти в посока, което е по-добре. Ние спомена, сме избрали неплатените пътища. Неплатени пътища беше настроена навигацията. По план трябваше да се движим по платените пътища. Ние се движихме по платените пътища, там беше след като минахме през Одрин. Идеята беше да не минаваме през Одрин първоначално, но... Да, без значение. Просто малко може повозихме, да. Така че да, просто да го имате в предвид, тези навигации малко объркват работата, но случва се. Може би за другия път ще знаем нали, повече, но не беше просто за първи път и не бяхме много запознати. Другото, което съм написала, че за точно на границата, когато минавахме, ние взеха такса 60 лири за дезинфекция. Това може би пак е хубаво да го знаете, въпреки че 60 лири реално са български 6 лева, така или иначе най-вероятно ще ги платите. Всички ги плащат, въпросът е, че аз лично не разбрах кога са ни дезинфекцирали. Реално тази дезинфекция просто беше минавахме покрай едно. Бяха може би като два климатика нещо от този сорт. Аз мисля, че са някакви климатици там на тия вишки, където са вътре граничарите и охлаждат, но се оказа, че са ни дезинфекцирали. Да, те реално пръскат колата. На излизане, на влизане, на влизане в България ни пръскаха с бели на някакви отвратителни неща. Беше по-така. Но толкова за 5 лева толкова. Да, 7 лева горе-долу излиза, но просто чисто информативно го казваме. Реално не че нещо, кой знае какво. Като цяло за границата съм написала какво ни трябва като документи. Те най-вероятно повечето хора ги знаят, защото хората често пътуват. Зависи кой как пътува. Смисъл, ако пътуваш с личен автомобил, ти трябва единствено зелена карта и талон на автомобила, било то малък или голям. Ако пътуваш с кола, което не е твоя собственост, трябва да имаш пълномощно собственика, че можеш да напуснеш страната с тази кола, нали? да не значи я крадеш. Да, ние също така бяхме с паспорти четиримата, като доколкото съм чувала, нали, това не го знам лично, доколкото съм чувала, може и с лична карта, но пак трябва да имаш някакъв документ, някаква декларация. С лична карта, доколкото знам, се попълва някаква декларация и трябва да излезеш от същото място, в което си влезнал. Да, но и пак... И да я пазиш и да я предоставиш там, но с паспорт, при положение, че имаш паспорт е по-удобно. Добре, тъй като говорихме за платения път и безплатния път, споменахме, че нали, ние сме минали по магистралата до Истанбул и оттам си купихме винетка, която платихме то за нея. То можеше да си купим реално и на излизане, но е хубаво да се вземе на отиване, защото на излизане може да се заедат. По принцип е хубаво, като се качиш на този платения път, то на всеки такъв път, който е платен, има като будки, нещо от този сорт, където продават такъв тип стикери и реално се зареждаш вътре като кредит, който можеш да ползваш. Като минаваш през тия танкет, минахме през тия бариери, то ти отчита нали, от кредит, къде си кредита. Кредита таксува, да. Таксува автоматично, дори не трябва да спираш, просто намаляш, нали, снима ти номера там, това снима стикерчето може би и то отчита по някакъв начин. Принцип Георги, когато отиди, това сте го видяли вече в първата част в клипа, аз там бях снимала. Той каза, че пътуваме до Истанбул и обратно и съответно му взеха 200 лири. Попитах го по-скоро нали, колко е необходимо за да се стигне до Истанбул и обратно, за да не се налага да зарежда пак. Той каза, че 200 лири нали, ще бъде достатъчно, като 180 лири са заредили като да го наречем кредит, да. И 20 лири е едно такова прозрачно държач, може би, за самия стикер. Аз съм го показал самия клип. За самия стикер. Добре, следващото, което съм написала, са паркингите, които ни бяха близо до хотела. Реално има два паркинга и за колко дена, колко сме платили. Ами двата паркинга те са в този район Белогуни, където бяхме. Има на не повече от 200 метра от хотела два паркинга. Като
тръгнахме да търсим един паркинг, тъй като там са много еднопосочни улици, наляво, надясно, нагоре, надолу, напред, назад. И се замотахме съответно пак с тази навигация. Просто после навръщане, като се връщахме пак към хотела, видях първия паркинг и директно спрях, без значение кой, къде и как е. Той беше по-далеч нереално от хотела, може би на 400 метра от хотела в максимум. И за 5 дни и колко часа, не знам къде е бележката, пише 450 лири платихме, като варианта за плащане е в брой. Или трябва да се качиш, като тръгнеш за колата, трябва да се качиш отгоре на самия паркинг, има до асансьорите нещо като машини, такива като банкомати, които си сканираш билетчето и плащаш, можеш да платиш с карта. Тъй като аз не е първи брой, платих с карта, защото в първи брой можеш да платиш и долу на самите хора, които са на барерите, но с карта единствено на този тип посттерминали. В принцип смятам, че това, че до нашият хотел лично, тъй като не знам другите хотели, че има такива паркинги, окей, защото иначе няма къде да спре колата. А не, той е пълен абсурд да спреш някъде на друго място. И второ смятам, че за 5 дена, близо 6, защото ни тръгнахме в петък след обяд, сумата, която платихме е много добра, тъй като това са близо, не знам, 47-48 лева. Само 50 лева, може да бе страх. Абе, добре, аз хотела съм го написала. Колич хотел се казваше в първата част, ето тук ще оставя първата част да я гледате, ако не сте я гледали, тя е доста дълга, там реално са първите два дена от нашето пътуване, в тази част са следващите 430 дена. Лири са не таксували за паркинг, което е 44 лева 22 стинки. Значи няма и 45 лева реално. Това беше с паркинга, горе-долу мисля, че стана ясно. Като съответно другата точка, която съм написала е за хотела. Вие знаете, сме стояли 5 дена с 4 нощувки и за тези 4 нощувки реално сме платили по 600 лева на стая. Тоест за нашата стая за 4 нощувки 600 лева и за нас страми и приятели и за тяхната стая 600 лева, което прави общо 1200 лева. Не съвсем. Тела са ни таксували благодарение на Исмаил. Това е... Който беше на рецепцията. Той ни общо взето е голям пич. Посъветва ни да ни таксува в лири, а не в евро, защото е по-добре за нас, нали, като курс. И реално за всичките нощувки ни е таксувал 5675 лири и 37, което са 584 лева почти без някакви сутинки. Исмаил е много готин човек. Къде ще ходите? Всеки ден ни пита... Сега, ходете да обядвате, аз ходете закусвате и излизаме от закуската. Каза, значи сега съм ви организирал транспорт, ще дойда да взема тук от хотела, ще закарат на аквариума, иди къде си, еди по си. Там да отидете, еди къде си, ще отидете, ето ви тази визитка, тук ще се обадя, че кайки, че аз въпращам. Са готини хора, са знаят как да ти съдейства. Реално хотела не е голям, не е някакъв супер лукс хотел, но вие сте го видяли, че е нормален хотел. Абсолютно нормално място за спане, баня, туалетна, закуска в тази цена, има и закуска, което. Беше на много хубаво място, което това е според мен най-важно. Мястото е много удобно, да. Особено за смисъл, имаш метро, имаш това нещо, деца возихме на него. Кадвокче. Тунел, където го водят. Той е като малка линия, която те качва, за да не ходиш пеша, нали, защото всичко е на такъв бер нагоре, за да не ходиш пеш нагоре по бер, то те качва от единия мост, нали, в началото на моста до 100 метра от хотела. Нали, над Кулагалата, което вече е особено. Съжалявам просто, че сетих много късно, Живко ми беше казал да го видим още първия ден, за да не ходим надолу. А ние го намерихме в последния. Ние го намерихме в последния ден, сетихме за него. И то защото валеше и просто тия бири щяха да ни уморят, да ни досъсипат и решихме просто да се качим. То отскоро май е това нещо, в смисъл преди не го е имало, но е много удобно за 7 лири на човек и нещо, то също мисъл за 70-80 стотинки на човек е... да се возиш на това нещо, пък си спестяваш около 2 км, може би. Така, другото нещо, за което ще кажем, надявам се да бъдем по-кратки, е тази Истанбул карт, която реално се зарежда на някаква машинка като банкомат за градски транспорт и така нататък. Да, сега ще ви я покажи. Реално, точно Исмаил в хотела на рецепцията мъжа ни светна за тази карта. Даже не, я знаех преди това за нея. Да кажа, че мъжа в хотела на рецепцията ни предложи да му дадем пари да отиде да ни заради тази карта. В смисъл, наистина ни, нали, помогна човека. Ай сега покажи тази карта. Това представлява самата карта.
Да, той е готвата, на което се получих. Да. Значи тази карта струва 50 лири, ние сме заредили 150 лири в нея, което е около 15 лева. С влизането в хотела го питах за тази карта, тъй като знаех за нея от колеги. И той ми каза, дай ми пари, аз ще отида да ви взема и ще ви я зареда, за да не се занимавате да ходите. Дадох му нали 200 лири, той после ми каза, че е заредил 150, а другите са нали за самата карта. Реално може да се използва всякакъв вид транспорт, но ние ходихме повече пеша. Така, ние тази карта, да, споменали, че я ползвахме само единствено за този тунел, на който се возих. Не. Да, само тогава единствено ни потребваше, защото през другото време ходихме пеша, возихме се два пъти на такси, това бяха извънредни случаи. Другото нещо, за което да говорим, съм написала тарифните планове на телефоните, които ползвахме. Реално аз съм на Vivacom, Георгия на Vivacom, сестра ми беше на А1. Трябваше да си включим тарифни планове, които струват 4,99 струват. Относно ходенето пеша, тук може да видите за тези 4 дни общо взето повечето. От тях сме минали средно около 14-15 км на ден. Абе за 5 дни минахме 65 км пеша. За тарифните планове, които сме си пуснали, тъй като реално всички знаят, че Турция не е в Европейския съюз, трябваше да ползваме специални планове за Турция, за страна извън Европейския съюз. Ние на Vivacom ползвахме тарифен план, който струва 4,99. Това е само един вариант. Да, който трябва да си го активирате съответно на звезда 1, 2, 3, 10. Може и през оператор, може и през приложение. Който ползва приложението, аз не ползвам приложение, така че да. 4,99 ни имахме 500 минути, 500 мегабайта интернет, нали така? Да. Сестра ми е на едно, тя се активирала тарифен план за 4,99, но тя имаше 500 мегабайта интернет и неограничени минути. Получих SMS един от дните, за че съм изразходил вече пакета си от данни, предположение, че аз се бях спрял интернета до абсолютно всички приложения на телефона. Единственото, което съм ползвал е навигацията, но явно навигацията по някакъв начин, след като съм я пуснал, се е апдейтнала. И общо взето за 117 мегабайта отгоре над тия 500, платих сметка 130 лева почти за интернет, нещо от този сорт. Така че ви съветвам да не ползвате по никакъв случай интернета, Wi-Fi има на повечето места, хотели, заведения, защото... Аз между точно така правих, бях си изключила мобилните данни на телефона, единствено и само говорих по телефона, т.е. не съм говорила по телефона, говорих по месенджер, по Viber и по тези безплатните приложения, когато бях в хотела на Wi-Fi. Една минута ни използвах за 5 дена, 1 мегабайт ни използвах за 5 дена, въпреки че на тях им се налагаше все пак за нещо да звъннат или да видят в интернет. Но той, не знам, както и той спомена, не знае, сметката му накрая беше доста висока, което го имайте в прави, че дори и реално да се активирате тарифен план, въпреки че те ви предупреждават, нали, че когато ви свърши интернета на всеки мегабайт ви се таксува по не знам колко си. Да, просто ако имате възможност, използвайте само Wi-Fi, спирайте си мобилните данни, ако трябва не да звънете никой. Ако реално искате, нали, да си ползвате минути интернет, няма проблем, просто най-вероятно ще заплатите по-висока такса, тъй като тези 4,99 те са за всеки един ден, в който ползвате нещо плана, да, от тарифния план. Да, дали ще бъде една минута. Но това е по-добрия вариант да го имаш активирано, защото ако се наложи, е доста по-евтино да платиш 5 лева на ден, отколкото се обадиш за 2 минути. Ако не ползвате минута или мегабайт, няма да ви се таксува нищо. Ако ползвате дори една минута, дори един мегабайт за нещо, ви се таксува 4,99. Не 1 лев, не 2 лева, 4,99, колко ви е таксата на тарифния план. Има такъв тип карти, които са като виртуални карти за интернет. Аз много съжалявам, че не се активирах такава SIM карта. Защото за 10 гигабайта интернет е 300 лири, което е достатъчно за повече, повече от достатъчно за тия 5 дни, които бяха ние там, ще трябва да платя 30 лева. Но предполагам, че няма да ми трябва. Другия път ще се активирам. Другото, което съм написала, вече е горивото. Ми, горивото е много относително, тъй като ние бяхме 4 човека, багажника беше, ако тук е тавана на колата, багажа беше до тук. Горивото при нас излезна, значи на тръгване
Заредих в Търново, защото имах някакво гориво. В Търново заредих 150 лева, може би. Също напълни отгоре, заредих 150 лева и на връщане съм заредил на магистралата малко преди границата. Списал малко-малко, на 100-100 няколко километра преди границата на една бензиностанция, просто спряхме да заредим. И там за 47 литра съм платил около 130 лева, нещо такова. В смисъл, нафтата им е доста по-евтина, отколкото при нас. Общо взето за тия 47 литра съм платил 1170 лири, като това са 120 лева, даже не 130 лева, 120 лева гориво. И в никакъв случай горивото им не е лошо, като това пак зависи от колата, зависи с колко човек са пътува багаж. Колко гори колата също така. Да, то зависи от колата най-вече. Така, другото нещо, към което преминаваме, съм написала Галата Тауър, която кула вие сте видяли малко преди това обяснение за всичко, което в момента правим с Георги. Реално платихме, за да се качим в тази кула до върха, и 175 лири за двамата. Тоест... На човек. На човек, да виж, що съм написала с двамата. Значи платили сме 175 лири на човек, което прави горе-долу по 18 лева. Грубо, да. Да. Тоест 36 лева за двамата сме платили, като имаше билети с слушалки, май нещо да обяснява. Обяснява, едва ли имаше на български, защото навсякъде имаше на всяка лица на нея на български. Да, ние си взехме билети. С асансьора до последните три етажа имаш доста приемно с тия билети. Да, откъде се вижда горе-долу цял Истанбул, тъй като той е кръго горе и ти се въртиш и виждаш навсякъде. Далеко сме от това да видим цял Истанбул, по-скоро там районите. Някаква част, добре. Защото Истанбул, ние навлизане в Истанбул, гледам навигацията, нали, до хотела, вече виждахме сгради и така нататък, големи блокове, магистрали, и до хотела ни оставах още 55 км. Другото, за което ще разкажем, е аквариума, който ходихме втори ден в първата част от влога. Ето тук. Тук имахме безплатен шатъл от хотела ни, защото... Защото Исмаил е пич. Исмаил ни го организира и каза, че ще викне човек, който дойде специално до хотела и да ни закара до аквариума, иначе трябва да се качим. Откъде? От Таксим площада, който е реално края на тази улица Изтиклял. Може би на километър от хотела, по принцип, спира този шатъл. Да, безплатен шатъл ни осигури човека, като за входа на този аквариум сме платили по 350 лири на човек. Който прави горе-долу 35 лева на човек, за да влезе в аквариума. Определено се заслужава. Да, вие сте видяли кадър от него в първата част, както споменах, ако не сте гледали, може да я гледате. Така, следващото нещо, което съм записала, е кораба. Тук трябва да направя малко уточнение за този кораб. В една част от клипа ви казвам, че ще се качим на кораб, на който най-вероятно ще бъдем цял ден и ще обикалям някакви острови. Това не сме го направили. Но... Другия път. Аз не знаех, че няма да го правим, но съм ви го казала. Сега тук обяснявам. Ние в един и същи ден, който беше в сряда, се возихме на два кораба. Единия кораб го хванахме деня, през деня, другия кораб го хванахме вечерта, горе-долу. Хем да тръгнем по светло, хем да се върнем по тъмно. Защо се возихме на два кораба? Защото искахме и през деня да отидем, и вечерта да отидем. Няма значение. Първият кораб, който хванахме, беше час и половина по Босфора. И сме платили 75 лири на човек, което означава 8 лева на човек, горе-долу. Говорим в горе-долу, защото вода. Тоест аз 8 лева, то 8 лева, час и половина на кораба. Е така се клати. И се върнахме. Вие пак сте видяли кадри. Кадрите сте ги видяли в този влог, не в предния, в този. Като втория кораб, ние ги хващахме от едно и също място. Като втория кораб беше час и 15 минути. И сме платили 60 лир на човек. 6-7 лева е втория кораб. Пак сте видяли кадри от него. Той вече тръгнахме по светло и се върнахме по тъмно с него. Като на първия кораб имаше фотограф, който реши да ни направи снимки. И ни умните, той че съгласихме. Той каза, елате да възснимам. Той ни реши да ни направи видео, че се снимам. И каза, елате, аз съм професионален фотограф, ще възснимам. Да. И нали, въпрос за снимки. Човека ни изплъска отпред на кораба, реши да ни снима. Цак, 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 направете така, направете така. Така. Да, човек. Имаше гледа я, цунка я, не знам какво.
И ни изпълняваме. Да. И после човека съответно изкарал снимките, сложил ги в албум, в който албум вие сте го видяли малко по-напред във видеото. И накрая, като дойде време за това да ги вземаме или тези албуми да ни ги вземаме, ние решихме да си го вземем, защото ни остава някакъв спомен. Да. Някакъв спомен от Истанбул. Аз съм го показал, не е нужно да го показваш. Не искам да покажа моята снимка. Като за два албума, реално той колко лирини искаше? 1100. А ние се договорихме за 1100 за двата албума. 1200 не искаш. 1200 искаше, но аз му казах, нали, на 1000, той каза, на 1000 няма да стане, аз тук работя, изкарвам преди. 1100, викам, добре, на 1100 е окей. Тук съм като собственика на кораба. Така да обясня, 1200 лири за двата албума, за нашия албум и за албума на сестра ми и на Пепи. Реално, което излиза по 600 лири за албум, което са около 60 и няколко лева. Да, не е зле пак. Да. Реално ние ги взехме за 1100, защото се договорихме, нали знаете, че в Турция трябва всичко да се договаря и да се пазариш, ние не сме се пазарили толкова много, но... Чак да сме се пазарили, не, т.е. на отрязъка цяло, но направиха там отстъпка 100 лири, което пак е нещо. Да, пихме и така ги взехме за гордо около 55 лири. По 50 няколко лена човек. Да, т.е. 550 лири на албум. Имаше варианти само за снимки, ама там не знам каква беше цената, нещо от сорта на 50 лири на снимка. Без албум, т.е. само снимките. Нещо такова беше, което излезеше доста. И той ни ги изпрати дигитално. Да, имаме ги дигитално договорка. Да. Това беше част от договорката, да ни ги изпрати по имейл или по WhatsApp, по нещо, той ми ги пусна веднага още на кораба. Да, и сега реално ги имаме и на телефона с тези снимки. Така, другото, което съм написала е навигацията, която ние говорихме за нея вече. Offline Maps.me. Може би ще го изпиша някъде на екрана, за да го видите изписано. Я покажи иконката. Ето така изглежда иконката. Та, зелената. Това е самата навигация, която по принцип има два варианта на работа, и офлайн и онлайн. Но върши работа, смисъл без нея ще е доста по-трудно, но това само апдейтване, което направя, ми излезна така доста неприятно. Така, последното нещо, което съм написала, слава богу е последното нещо, съм написала бакшишите по заведенията. Те не са бакшиши, то са такса за обслужване общо. Да, значи там в касовите бележки, които ни даваха, някъде пише, че не е включена, бакшиша да, не е отделно включен. Да, пишат с такива големи букви, нали, tip it's not included, което означава, че дай някакъв лев отгоре, защото ти си седнал тук, при нас си много готин. И отделно пише, заведенията, е не, заведенията, всичките цени, които се виждат там общо, са без тази такса за обслужване, така наречено от тях. В смисъл виждаш, че това нещо струва 800 лири или 80 лири, нещо от този сорт, примерно. И отделно от тази сума, която се направи за цялата бележка, те ти таксуват 10% за обслужване. И реално, ако си ял за 800 лири, както яхме ние, примерно 4-мата за 600 няколко лири, отделно имаш допълнителен 10%, което са ти за обслужването. Почти на всички заведения беше така. И отделно вече, ако ще е с бакшиш. И отделно вече, като решиш още с бакшиш, там, доколко знам, доста така ценят бакшиша. Цената е една. Турците са усмихнати хора. Да, много навсякъде държанието е топ на персоналите по заведенията, в магазините. Обръщат ти внимание, да не говорим по тези пазари, навсякъде как хората стоят и само те привикват, усмихват, дават ти да опиташ. Черпят чай, лукум, какво ти сетиш? Само нали да спреш, само да спреш да погледнеш нещо, веднага за някой от някой, здрасти, заповядай, влез да видиш кое е хубаво. Смисъл, доста различни са от нас. Просто където и да сме седнали на заведение, където и да сме отишли, ние не видяхме един отцупен човек, който да е сърдит, че е на работа и че трябва да прави нещо, да върши работа. Хората са усмихнати, явно от тях ежедневието им е... Как да ви кажа? Просто има разлика. Различна. В... Да. Различна култура. Даже в едното заведение, покрай което минахме на Босфор, там където имаше едни заведения, понеже тези сцени питаха откъде сме, ние сме от България, о комши, не знам какво. И даже в едното заведение, като разбрах, че сме от България, ни пуснаха... Ще ни пусна и българска музика, каза човека. Чакай, вика, сега ще ви пусна, седнахме, ние там се задържахме за малко. Салиока, вика, не може да не го знаете, той е български изпълнител, той не е много български изпълнител, нали, но
После пусна Преслава от YouTube от някъде. Пусна ни Преслава, да, песен на Преслава. Но ние не седнахме в това заведение, тъй като нещо не допадна за храната. Седнахме на следващото. Имаше само риба за това. Да. На мен не ми се деше риба просто, но да, просто хората са усмихнати и така добро впечатление. Правят всичко възможно да те направят готиното, за да седнеш приноса с кеф да си похарчиш парите там. Така, това е от нас. Надявам се да сме били полезни с информация, да не сме ви отекчили много с информация, ако всичко това си го знаете и ние просто ви приказваме някакви безмислени неща. На мен лично имах нужда от информация и гледах няколко клипчета такива, които да се позапознаят, защото имаш някакви неща, които изобщо не си представиш по този начин. Но да, полезно е да има такива видеа. Да, надяваме се да сме били полезни, влога да ви е харесал. И се надяваме скоро пак да има влог от някъде. Дай Боже, някъде пак да отидеме така за няколко дена. И това е... Не ще кажеш ли на хората, ще пожелаш ли нещо? Весела Коледа, честита нова година. Живи и здрави бъдете. И весели празници. Най-вероятно с мен може да се видите до тогава пак. С някой друг клип. Кой... Това е от нас. За нас е лека вечер, тъй като 11 часа вечерта. За вас може да е приятен ден. Сутрин, обед, вечер няма значение, но ви пожелаваме лека вечер, приятен ден и ще се видим съвсем скоро. Чао! Лайк, сабскрайб и камбанката. Знаете? И комент. И комент. И шаут аут Исмаил и хотела. Чао!